Отново, здравейте всички, това е втора част на пети епизод, втора част. Я говори? Чуе се, засича гласа. Засичате гласа панди камала много тихо. Една чертичка ти го засича. Ну и това също приехме до сега. Яко е много... Яко трудно. 5 лева, ако искате да ви го продадеме с къщата. Ама ако искате. Какво? Що ке питаш? Да живееш сте. Да живееш сте. Сам... Какво ще береш? Да ги обереш, аз чух да живеем сте. Няма ти да дадат. Ти казват някъде 100 лева. Няма, почти ми свършиха с тако. И 3 пъти го правя този клип. Ама се прецакваше. Какво се прави? Шарем картофи. Само да още 2 стака, ако събереш и сме готови горе-долу. Това си всичките ми. Едно. И аз сам говори, Санде. Така ще. Без слушалка, че май повече гласа ти засича. Ня говори? Не ти го засича повече. Така ще съм. Колко вече му стака? Добре, трябва ще 2. Екстра се получи градинката. Абе, какво говореше? 3-4 стака Санде, аз забрих за една част. Wave. Ще трябва един стак горе-долу. Морковите са ми изчезнали. Аз някъде съм таковал с моркови. Санде, грифър видях. Някакъв човек си минал тук. Кака FF. Да бе, то май си помисли, че тук има резиденция. Защото е яко гоемо. Бе, грифай да те баннат бе. Да. Аз пих я ме отвор. Сам да некъде 20 такова съм таковал с моркови. Без да искам, сега ще видим кой е ред. Фак, защо не ми връща? Да бе, на мене яко си грифам. И не ми връща нищо. Нека всичко да се ролбахте, защото съм изгрифнал. Горе-долу. Не, малко се ролбахте, тебе. Стреса. Нещо се сървъра. Не само май на тебе и на мене. Има си 69 човека, ще остава. Не може 69 човека да има. Постоянно. Пише ми логин, кен и нищо.
Айде ден! Сега па connecting to server. Спрей, сега спрей. Го познавай. О, сега па не може. Connection нещо си. Какво е знак? Чекай, как ми беше паролата? Диди, Вера. И да си напишем паролата. Добре, аз докато си наушкам паролата 10 минути, на това може, че знам един стак сид, нещо се бъгна. Аз пиша паролата, то не става. Много бъгва. И сега пак не ми връща! Стига бъг. Водата не тече. Айде. Това ще епизода, няма смисъл. Аз май си заврих паролата. Не знам, аз сам си знам паролата. Айде, чао, пичо. Сървърът бъгъв иначе. Чао.